Здравейте, здравейте! Реших да запиша влог, за да покажа как може да изглежда един ден, работейки онлайн. Защото мисля, че доста хора в момента, особено след COVID, да, преминаха да работят онлайн, но в същото време не получиха онази свобода, за която всички говорят, и постоянно се намират в някаква сивота, нямат енергия, нямат мотивация, нямат време за себе си. И надявам се този влог да ви вдъхнови, мотивира и покаже, че може да се живее по друг начин. Например, в момента е сряда и аз в 12 часа отивам на третият ми урок по пол денс. Голяма мечта ми беше и много се радвам, че най-накрая спрях да чакам подходящият момент и си позволих да ходя на тези уроци, защото наистина супер много ме зареждат, супер много ме радват и следователно деня след това започва да върви по абсолютно нов начин. След полденса аз се приземих в това прекрасно кафене с много вкусно кафе и просто поработих там час и половина. Ето така проследявам колко работя. На ден мога да работя толкова, колкото е този плейлист и просто всеки ден си пускам този плейлист, като работя и когато приключи, аз спирам да работя и това е. Добре сте дошли в моят хаус. Винаги мечтах да имам цяла стая гардеробна и ето я имам. Значи това е моята страна. Да, това, тук всичко също са дрехи. А това е страната на приятели ми. Както виждате, неговата е гордо 1/3 на стаята, моята е 2/3. И тъй като съвсем скоро ще се местим от България, аз реших още от сега да започна да разчиствам, защото наистина имам супер много дрехи и искам максимално да предам нататък всички дрехи, които, например, или не нося от дълго време, или разбрах, че не ми стоят добре, или просто вече не ми харесват. Т.е. максимално да премахне всичко, което не мога да взема със себе си, защото ще се стараем да сме просто с най-минималният багаж възможен, който да се събира в един куфар зимни дрехи и един куфар летни дрехи. Така че всичко това, което имам 100% няма да се побере в 2 куфара и ще трябва да раздам всичките тези дрехи на нуждаещите се и ще започна да разчиствам в момента на максимум всичко, което имам. На първо място от тук аз вече имам няколко набелязани неща. Заминават доста якита. Например, това яки. Миналата зима и предишната мисля, че също изобщо не съм го носила. В прекрасно състояние, много е мекичко, много е красиво, но просто не нося кафяво и това е. Просто няма как да стане. Следващото яки е ето това, което също заминава, защото имам някаква странна линия и пак не съм го носила почти никога. Много яко ми стои, много яка идея, много ми харесва, исках го в стила ми, но просто не го нося. И плюс заема място, не е много практично, да, нали, интересно изглежда, но пък не го нося, нали. Другото нещо, което се изхвърля е тази шапка. Знам, че днес, нали, тази година уж са били на мода, но пак, нали, не е в моят стил. Никой не я носи тази шапка, така че заминава и тя. Другото нещо, което заминава е ето това дълго палто, което издържа може би 3 зими, може би повече. Много го обичам, но пак много е обемно, не е много топло, не е много студено, нали, някакси така помежду всичко, така че не знам. Тази риза, нещо като отгоре в седно да се слага, не го нося, хем е прекалено дълго, хем не е достатъчно дълго и не знам, някак си не успях да я нося това нещо от 2 години вече. Ако не е 100% да, значи е 100% не, както се вика. Но, например, аз имам ето тези панталони, които са с мен просто вече години наред. Сигурно повече от 6 години ги имам. Купих ги в някаква втора употреба преди години. Огромен размер със смисъл. Да, но заради това, че се връзват ето така, стават ми перфектно и като дължина също са перфектни. Аз къде ли не бях с тези панталони? Тези панталони какво ли не са видяли в този живот? Обожавам ги, не ги изхвърлям, постоянно ги нося, когато търся нещо комфортно, удобно, приятно, просто ги обожавам. Така че
и с тях няма да се разделям. Искам да премахна дрехите, които слагам, когато ме мързи, защото така изглеждам така, не както бих искала да изглеждам. И когато нямам дрехи, които да ми дават този комфорт, така да се каже, да изглеждам както и да е, аз не искам, изглеждам по-добре, просто защото нямам избор да не изглеждам недобре. Така че, момичета, лайфхак, ако имате онези панталони, които не изглеждат добре, не бихте искали да се показвате с тях навън, но ги носите, когато ви е мързеливо, нямате енергия или още нещо, изхвърлете ги. Просто да нямате такова нещо, което да се свързва с вашият мързел в гардероба, буства енергията ви на 100%, защото когато в гардероба имате само дрехи, които асоциирате като с нещо красиво, вие нямате избор да не сте красиви и да не се харесвате. Ето, например, същото нещо с тази тениска. Много ми е комфортна. Да, първо, че има огромна реклама на казина или не знам какво е то. Аз не подкрепям такива неща, не искам да рекламирам такива неща. Въпреки, че е як майлстон, че съм бягала това нещо, но пак не бих искала да изляза с тази тениска, не бих искала да рекламирам нещо, което не подкрепям, нали, с цел или без, защото то е на тениска. И трето, че, нали, ако се чувствам, нали, аз се чувствам в лоша енергия, без енергия, дай ще сложа тази тениска, защото това ми е комфорт тениска. В повечето случаи аз ще се чувствам като не е толкова добро състояние, не е най-добрата си версия, просто защото даже съм сложила тази тениска. Но това не се отнася, между другото, към тези Боб Марли панталони, които съм показала. Не знам защо, но те пък ме зареждат с енергия, защото са шарени, ярки, така че когато се чувствам изморена и обувам тези панталони, аз някакси се зареждам с енергия, въпреки че са комфортни панталони пак. Но някак си не ги свързвам с мързела и липса на енергия, а по-скоро с това да ми бустват енергия и комфорта и някак се чувствам супер яко с тях. Така че те са малко друга история. Така че да, това е малък лайфхак от мен, как да си вдигнете енергията, защото ако нямате дрехи в гардероба, които да ви напомнят за аз мога да се чувствам мързелива, изморена, не толкова привлекателна, вие нямате друг избор, освен да облечете нещо, в което се чувствате супер яки и това автоматично вдига вашата енергия. Тадам! Събрах 2 чанти за отдаване, много се радвам и предстои още много, но това е добро начало. Не знам за вас, но просто аз обожавам да работя. И в момента наистина усещам как даже когато мога да си почина, аз искам да продължа да работя и да правя още и още и да създавам съдържание и да поствам сторита и да се общувам с хора и да давам още повече полза и да правя още повече консултации, повече събития, повече. И просто ако не си поставям граници, аз ще работя нон-стоп, но това все пак не е моят приоритет. Мога, но не искам. Така че, нали, например, сега даже приключих работа в крайна сметка по-бързо от 4 часа и продължавам с моя ден, продължавам с почивка. Просто не ми останаха задачи за деня, за което много се радвам. Пък преди изобщо не беше така. Аз едва се накарвах на сила да работя, да правя каквото и да е и просто постоянно бях в някакви бърнаути, постоянно имах някакво съпротивление, постоянно имах някаква умора. Оттам започна още по-голям скролинг, влязох в някакви дългове, просто някакъв ужас. Сега като се сетя, че това се е случвало, съм някаква вау, как изобщо съм оцелявала преди да структурирам цялата методология на синергичните системи и да живея по тях. Защото това е просто толкова огромен чит код и просто промени моят живот на 360 градуса. И в работата, и във връзката, и в отношенията с другите хора, и в хоббите, и като цяло във всичко, което правя в живота. Цялата тази система, между другото, събрах в ето такъв документ, всичко максимално подробно описано как става. И за първи път на 27 август аз съвсем безплатно ще разказвам на вебинара цялата тази система. И ще изградим ваша маршрутна карта, с която първо, че ще премахнете целият стрес и умора, който постоянно присъства във вашия живот. И второ, ще внедрим тази система така, че да ви генерира 12 часа енергия и, разбира се, ярък живот, енергия, наслада, мотивация, любов и просто да живеете живота все едно, всеки ден е празник, защото наистина го заслужавате. 27 август за първи път, съвсем безплатно,
не знам дали ще се случва още веднъж такова нещо, пишете ми просто в Инстаграм Дума Вебинар, за да запазите своето място, защото местата са ограничени и аз вече сигурно записах над 50 хора и местата се запълват супер бързо. Така че побързайте, пишете ми в Инстаграм Дума Вебинар и се срещаме там. Също така искам да се похваля, да споделя това щастие с вас. Това е, че аз за 8 седмици нормализирах моето желязо. Когато направихме кръвно изследване преди 8 седмици, т.е. това би трябвало да е някъде средата на юни, аз имах желязо под нормите, бях нещо сорта на 93, а нормата е горе-долу от 115 до 150, ако не се лъжа. И следователно това също точеше доста от моята енергия. Просто аз имах енергия, но не беше постоянна все едно. И постоянно трябваше да прилагам все едно двойни усилия, за да я поддържам на нивата, които има обикновен човек. И даже по този начин аз успявах да върша повече от всичко останало, което другите правят. Т.е. бях по-продуктивна от другите, просто защото знаех системата, както ви споменах, така че добре сте дошли на вебинара, така. Продавам ви идеята без да я продавам. И следователно за тези 8 седмици аз се храних така с диетата за вдигане на желязо и проработи преди няколко дена, мисля, че или беше вчера всъщност. Боже, колко бързо върви живота. Толкова много неща се случват, че аз забравям кой ден е. Няма значение. Преди няколко дена или вчера сме правили кръвен тест, кръвни изследвания. Това мисля, че са доста, но няма проблем. Кръвни изследвания и моето желязо се е вдигнало с някъде 39, което означава, че сега съм на 135 по показатели, нали, горе-долу 135 и съм много щастлива. Това е в средата на нормите и аз не можех да повярвам, когато го видях на резултатите, защото не можех и да си представя, че за 8 седмици мога да направя такъв резултат, защото колкото и да се опитвах, никога не ми се е получавало да вдигна чак толкова желязото. Но този път, благодарение на това, на няколко неща всъщност, на 3 прекрасни човека в моят живот. На първо място, моята майка, която ми даде рецепта на ето тези коктейли с зелена елда, което е, нали, на практика като веган получаване на желязо в тялото. Плюс съм много благодарна на приятеля ми, който ми предостави всичките тези добавки, желязо, витамин С, цялото месо, всичките стейкове, просто всичко на света, за да мога аз да вдигна моето желязо колкото се може по-бързо. И разбира се, на трето място съм благодарна на нашата готвачка, чистачка вкъщи, която идва просто 2 пъти седмично за цялото приготовление на цялата тази храна. Ето тук ще постави снимка как обикновено изглежда кухнята ни след като тя дойде у нас. Защото просто нямаше да издържа да правя всичко това самостоятелно и да давам толкова много време, сили на ежедневието за това да готвя, да правя всичко това, да го подготвям, да го структурирам, така че аз просто да го извадя от хладилника и да го ям. Това е просто огромна помощ и наистина съм много благодарна тези 3 човека в моя живот, защото без тях не мисля, че моите резултати ще да бъдат толкова бързи. И разбира се, пак съм благодарна на приятеля ми за това, че през целия този път ме подкрепяше и вярваше в мен и не мога да повярвам, че моето желязо е в норма. Просто за да разберете за какво става въпрос, аз съм се опитвала да го вдигна поне година, поне 2 и просто нищо не се е получавало. А сега всичко върви по най-добрият начин. Освен, че забравих. Да, това. Сега е време за малко дуолинго. Реших да уча френски. Просто защо не? Винаги ми харесваше езика, винаги исках да го уча, така че просто всеки ден отделям време за учене. И това е. Пия си коктейлчето, зареждам се с желязо. Приятели ми там на заден фон. И със такава красива гледка.
Разбира, между другото, това с френския. Те вместо да казват, например, 80, те казват 4,20. 4,20. Това е просто, нали, 4 умножено по 20 става 80. Или, например, ако искат да кажат какво беше то. Не мога да се сетя вече. Да. А ако, например, искат да кажат 90, те казват 4,20-10. Защо просто да не използваш дума 90? Защо трябва да правиш тази цялата математика в главата, за да кажеш 90? 4,20-10. А ако искаш да кажеш 96, ще трябва да кажеш, предполагам, 4,20-10-6. Но до там още не съм стигнала. Ето, тък му ви го казах и тък му се падна. 4,20-10-7. Това означава 97. 97. Ужас. Момчета са отишли да тренират във фитнеса, а аз седнах в една градинка до Невски и Софийски университет и ще си чета любимата книга. Постоянно я чета, просто нон-стоп, каквото да се случва в живота и не знам, просто като напомняне е супер яко да препрочитам тези страници. И просто да си почивам, да се наслаждавам на този прекрасен ден, на сянка, на спокойствие. Ще си пусна и малко музичка с такава гледка. И така, малко спокойствие и усамотяване. Вече толкова пъти съм чела тази книга и всеки път мисля, че я знам наизуст. Но всеки път, все едно в различни етапи на живота, аз намирам и подчертавам все повече и повече нови неща, на които преди, например, не съм обръщала внимание. Просто ми е интересно да наблюдавам как живота се променя, как нещата, на които обръщам внимание, се променят. Как с всяко преминаване аз ставам все по-спокойна, с повече комфорт, с повече щастие, с повече енергия, с повече наслада, с повече благодарност. Пълня ваната и ви казвам чао. Пожелавам ви прекрасна вечер. Надявам се това видео да ви е харесало и ви очаквам на вебинара на 27, за да изградим и вашето ежедневие, изпълнено с енергия, ярки моменти, щастливи моменти, пълно с любов и наслада от всеки миг.